Ние сме при сестра Василка, тя ще прослави Господа с нейното свидетелство. Добър ден, сестрички! Бог да ви благослови. Да благодарим на Бога за днескашния ден, който се събираме в Неговите име, за да се молиме, за да общуваме и да хваляме Бога, защото Той заслужава. Аз искам да хваля моя Бог, да му дам свидетелството, защото единствено Той заслужава. Благодаря на Господа, че ми е дал тази вяра и ми е избрал да разбера истината за Него, защото само Неговата истина ме прави свободна и моя живот състои с Бога и в Бога. Благодаря му от все сърце, че Бог ми даде тази вяра, да вярвам, да се надявам в нашия жив и реален Бог, защото не знаех истината за Него, ходих на други църкви, свещи, кланях се и като излизам от църквата си правя моите работи от света. Нямах страх, нямах срам, но когато разбрах истината за Бог, моя баща небесен промени живота ми, промени мен, живота ми, промени семейството ми. Благодаря на Господа, че аз съм израснала в бедно семейство. Била съм дете на разветени родители, израснах при баба и при дядо ми. И винаги моята баба казваше така: моето момиче ще порасне, Господ няма да я остави, тя няма да бъде като майка си, тя няма да бъде като баща си, тя ме благославяше, но аз не го разбирах. Разбрах го и осъзнах, че тя ме благославяше, когато разбрах истината за Господ. И като си правя така една ревизия, моята баба ме е благославила и наистина, братя и сестри, Бог ме благослови. Израснах под Божията закрила и с силата на Бог даде на баба ми, на дядо ми години, живот, здраве да порасна при тях и с Господа. Малка се ожених, но Бог в живота ми избра другар в живота ми като моята съдба. Аз бях дете на разведени родители, той беше храненичи, попадна при много добро семейство, израснаха го него. И когато аз се прибрах в това семейство да живея с моя съпруг, живяхме 45 години с него и с моята свекърва живях 40 години. Благодаря на Господа, тя беше добра жена, моя мъж беше от Господа, бяхме двамата в един дух, мога да кажа, преди той да разбере истината и аз да разбере истината. Имаме 4 прекрасни деца, Господ ни дари с 4 прекрасни деца, 3 момичета дъщери и 1 сина. Благодаря на Господа, че и децата ми също, и те са добре, в смисъл всички се ожениха, имат си семейство, слава на Бога, имат къде да си дадат, имат какво да ядат, работят си и гледат си семействата. Благодаря, че моят съпруг се замина в славата на Господа, но той е приел Господ за личен спасител и аз знам, че той е в славата на Господа. Благодаря на Господа, че е оставил Словото, защото чрез Словото се храниме, чрез Словото се утвърждаваме. Той е нашата духовна храна, която се храниме и да ставаме по-твърди и по-силни във вярата, за да служим на Господа. Аз приех Господа в 2000-та година. Приех Бог за личен спасител. Значи не бях във вярата, бях човек от света. Приех го, защото имах едно изпитание, което Бог допусна, може би така да го кажа. Не знам, ако съгреша нещо, Бог да ми прости. Имах проблем на двете гърди и трябваше да ми направят операция. И преди операцията една комшийка беше във вярата. Аз много я съдих, че тя друга работа няма, само на църкви отива и се моли. Викам, та жена, тези хора нямат работа, събират се, когато си знаят, там се правят, ама нямах си хал хабери, зато и така съдих и Бог да ми прости за това. И тя дойде при мен, бе, си вика, разбрах, че ще ходиш утре да се оперираш в болницата, ще влезеш и че утре има в нашата църква един, ще дойде пастор там, много благословен и има дарба за изцеление, да се моли за тебе. И аз приказах с моя мъж, ами, ако искаш, вика, иди. Пък ние преди да ходя на църква, отивахме при врачки, гледачки, да видим какво ще кажат те, да отивам ли, да не отивам на операцията, защото не можех да се реша. Но отидах в Божий храм, бях чула за Бог, имах така малко знание за него, защото една сестра, която е много дълга във вярата, тя се казва Румяна, даде ми една Библия, тя не беше приятелско семейство.
И отивахме така при нея, даде ми една Библия да чета Новия Завет. И тя говореше ни за Бога на мене, на моя мъж. Ние слушахме така с много интерес, защото аз не бях чула за Бог. То, нали, 90-та година вече така се разпусна свободата за Господа да отиват да се събират хората. И така хубаво ми беше, като ми говориш, ама като излизах оттам, пак си бях същата весък. Благодаря на Бога, че приех него ден, 2000-та година, приех Господ за личен спасител. Този брат, той се казваше брат Пламен, беше от Нови пазар. И когато изслушах проповедта му, песните, свидетелствата там в църквата, харесваше ми добре. И той каза, кой иска да приеме Бог за личен спасител и кой има проблеми да се молих? Аз наистина беше голям проблем то за мен и за семейството ми, защото имах проблеми с гърдите и доктора ми каза, ако има осложнения, ще ми махнат и двете гърди, защото и на двете имах проблем. И аз дигнах ръка и викам, аз, какво искаш ти? Ами искам да се молите за мен, утре ще ходя в болницата да ми правят операция. Вика, ще приемеш ли Бог за личен спасител? Към да. И аз повторих след него и приех Бог за личен спасител. Дори Бог му откри, че аз съм отивала по врачки и по гледачки. И аз му признах, казах му истината, му казах. И той вика, от тук нататък няма да отиваш гледачки, врачки, баячки, кафета, Бог там, няма такива работи да правите. Към добре. И когато разбрах истината, дори това слово попадна и го прочетах, то се утвърди, че наистина не трябва да ги правя тези работи. И приех Бога, братя и сестри, отидах в болницата. Когато ми сложиха на операцията, и аз казах, Боже Господи, бъди с мене, да не ми отрежат гърдите, да нямам лоша болест. И благодаря на Господа, събудих се след операцията, попипнах си тъй гърдите, на място са. Слава на Господа си казах. И от него ден аз приех Бог, повярвах и живея с Господа. Той е моят живот, той е живота на семейството ми, на децата ми и се старая, колкото мога и аз, да му служа. Благодаря на Господа, че е извършил много, много чудеса в моя живот. И след години моя мъж нямаше нищо против за Бога. Когато отивах на посещение някъде на църква, той накараше с колата и мене и други сестри, наводише по църквите. И аз благодаря на Господа, че той също е приел Господ. И идваше на църква, пишеше си дори свидетелствата, когато той се отиде в славата. Аз намерих една тетрадка с негови свидетелства за чудесата, които Бог извърши в нашето семейство, с него, с мене, с децата ни. И му благодаря, че наистина той беше приел Бог и водно кръщение беше направил, идваше на църква. Също с него беше се случило много голямо изпитание, премина човека ми, когато беше жив, но Бог не го остави и него, той си видя смъртта пред очите си и след като оздравя, вече излезе в болницата, преди да излезе, аз много се молех, моите сестри и църквата се молихме да му даде нов живот. И Бог ми каза, ще му дам нов живот и нова вяра. И Бог му даде нов живот и Бог му даде нова вяра. Но той изповядваше и искаше, Господи, още 4-5 години да живее, защото моята жена много ми иска от Тебе. И аз му казах, Димо, не изповядвай такива думи, защото езика има силен. И 5-та година той си отиде, беше със сърцето, така имаше сърдечна недостатъчност, влезе в болницата, изкараха го от COVID и си отиде, но знам, че той е там в славата на Господа. И така, братя и сестри, благодаря на Господа за вярата, която ми даде и съдържа и аз колкото мога за Него и вярата, която ми даде. Бъдете благословени, Бог да бъде с вас. Благодарим на Бога за сестра Василка и за свидетелството, с което прославя Бога. Амин. Амин.